Агнешкото месо за Гергьов ден е с над 2 лева по-ефтино в сравнение с миналата година. Цената за килограм падна до 12 лева. Според търговците на месо, причината се корени в факта, че все по-малко хора залагат на традиционното агнешко за празника. А възрастна благоевградчанка коментира, че макар и по-ниска от миналата година, цената на месото все пак е непосилна за нейния бюджет. Обаче за нашите пенсии е прескъпо. Вие ще си купите ли агнешко на Гергьов ден? Не. Защото е скъпо ли? Ими защото е скъпо, разбира се. За разлика от месото обаче, цената на зеленчуците българско производство за празника се покачва. Търговец на плодове и зеленчуци коментира, че причините са две. Покрай празниците производителите оскъпяват продукцията, а и ранната реколта български краставици и домати винаги е по-скъпа. Наред с салатите, висока цена държат и ягодите родно производство. Попитахме няколко дами, ще заложат ли на традиционното агнешко за трапезата си на Гергьов ден. Ето какво предпочитат те. Традиционно, да, агнешко. Се приготвя и ние смятаме да спазиме традицията. Какво ще сложите на трапезата си за Гергьов ден? Ами обикновено агнешко. Тази година цената е с 2 лева килограма надолу. Има ли това значение за вас? Ами лично за мен не. Заради традицията ли слагате агнешко или? Не, защото ни е сладко. Не. Защо не? Ами защото не го обичат много. А децата ми пък... Имам повод после, скоро след това курбан да правя и за това ще се въздържа.